ръцата на Бургазлии. Човека, който пише най-новата история на града ни. Кмета на Бургас и член на изпълнителната комисия на ГЕРБ Димитър Николов. По-добре ли стана в България, откакто ГЕРБ е далеч от националното управление вече 2 години? По-добре ли живеем? По-добре ли се развиват и как се развиват българските общини и българските градове? Спряха. Нека сложим край на това безвреме. Познавам тези момичета и момчета всеки ден, по-отделно. Вярвам в водача. Вярвам в качествата на началник щаба. В случай областен лидер на ГЕРБ. Малко са хората, които успяват да съчетаят и съединят в един отбор младостта, перспективата, амбицията с опита, авторитета, професионализма и устойчивостта. Именно тази амалгама е за мен рецептата на успеха. Винаги в моето ежедневие в работа като кмет съм се водил от това да създавам перспективи на младите хора и създавам усещане за стабилност и устойчивост на хората с опит и с качество. Аз мисля, че Бургас е даван няколко пъти за пример, като град, който успява да привлича европейски средства и развива проекти в интерес и в полза на хората. Нека така направим отново, че нашия регион не бъде втора категория град и нашия Бургас. Нека така да направим, че Бургас отново да застане на коловоза на перспективите на успеха. Аз лично ще помагам, ще се боря с тази цифра 2, да увеличим числото на победите. Вярвам във всеки един от вас, обичам ви и желая успех. Благодаря.